Здравейте хора, аз съм Дидо, здравейте, добре дошли в играта House Builder. Тази игра е подобна на House Flipper, но тук няма да флипваме къщи, ще ги строим изцяло. Играта в момента е демо. Ако ви харесва тази игра, стушете лайк бутона и ще я закупя и ще играем още епизоди на нея. Ще правим, нека да видим, сега ще строим някакво иглу. Ще строим някакво иглу е първото нещо, което ще строим. Добре, нека да видим за какво става дума. Аз гледах горе-долу за какво става дума играта и много ми стана приятна, така да го кажем. Fun fact! Няма да го четем. Който иска да зададе пауза да го прочете. Имаме куче! Кученце! Бау! Как се каже? Шаро! Късай, Шаро! Хора, ако ви харесва поредицата, искате повече епизоди на тази игра, стушете лайк бутона. И аз ще запиша такива. Споделете с приятел. How to pick up item. Добре, сега трябва да го сега тука. Yes! Първата част от моето игло е готово. Press P for help panel. Добре. Кво има тука? Вземи го. Ножка! Имаме ножка. Шаро, ще те заколя. Няма да те заколя, бе, Шаро, отиде си. Какво правим? Оп, тук ми смига нещо. Bone igloo. Ice shaping process. Чакайте малко. Какъв ice shaping process, бе? Какви петля, бе? Какви десля, бе, човек? Motion blur, но. Safe. А, така. А, друго е. И какво правим сега? О, аз съм резач. Аре. А, ето е. Бунк. Строим new skill available, има и скилове. Ко става тука, бе? Това дърво е по-голямо от напад в екзайл дървото скиловите, бе, човек. Кво си ти? With this skill you can cut two times more blocks at the same time. Unlock now. Опа, опа, обичам такива неща. Той ли ме е ножката? Е. Добре, режем сега. Ще режем ли маняк? Аре, де. Хоу! Станаха две. Добре, и какво сега поставяме тука? Ха-ха, строим си иглу. Ама защо клякам? Не трябва да клякам. Трябва просто да режа, е така. Оп. Оп. Мога ли про... Аха, няма като взема нещо с ръцете, не мога. Help panel. You can do many jobs faster with skills. Press E to open skill menu. Окей. Следващото ми трябва да сложа 20 блока и ще ми даде следващия скил. А, тая дупката слиза надолу. Виждате ли какво става? Това става дупката по-голяма. Няма проблем, имаме и тичане. За сега от тази страна ще строим иглото. Кученце! Добре, за сега играта изглежда много интересна и приятна. Строим някакво игло. Дали цялото ще го построя в този епизод? А, empty. Изписа, че е empty. Чакай първо най-долния слой. Това какво означава, че трябва да намеря друго място, къде да сложа... Опа, е тук има. Аха, изчерпва се снега. Окей. Тичай! Трябва да... Много бързо тича това момче. Тая играта е Early Access, но аз свалих само демото сега, за да видя дали ще ви хареса. И ако ви хареса, ще се купя Early Access да играем и да пускаме още епизода на нея. Сигурно ще има много интересни къщи да се строят. Какво имаме? Run faster. Искам за сега да мога да режа по повече наведнъж. You achieved expert igloo. Добре, сега повече наведнъж ще мога да строя. Опа, какво става, брат? Много наведнъж е. Окей. 3, 4, 5, 6. Тук някъде няма ли за рязане? Ето има и тук. Първо от едната страна, после от другата да минаваме. Оха. Ай, нов скил имам. Добре, колко също 26 блока? 15 наведнъж ще мога да кътвам. Добре, ще го направя. Това дава по 2. Не знам защо дава по 2. Не мога ли да кача тази точка? Още 14 ми трябва. Куча, стига балка, бе! Constructing process. Що 0%? Горе ми показа колко съм завършил. Найс, nice. Защо е 0% обаче? А, студено ме! Какво става? Умирам! Нещо става, стопли се! О, стоплих се! Добре, значи тук има и survivor factor, така ли? Трябва да оцеляваме, не мога да повярвам. Глед, какво красиво става? Искам да кача това. Бум! По 15 наведнъж! Окей, завършихме иглу крафтера. Е, тук колко ще ме даде? 15 наведнъж ще ме даде са. Ей, паднаха!
Чакай! Не падайте, момчета! Не, трябва ти ме, имам и нов скил. Чай само да поставите, ще имам новия скил. Най-якото игло на света правя. Какви скилове имаме сега? А имаме да вървим по-бързо, другото не мога да ги правя. Само това мога да стоя, да вървя по-бързо. Спринт бегинър! А, вижте горе, е тук вдясно ме за колко ме е топло. И като стане студена трябва да отида на... на... огъня. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Много е готино това е годет го строим. Много ми харесва. Тук мога ли още един път? За да ми става студено. Де пада е човек? Трябва да ти да се стопля. Може би трябва да поставя първо те тога. Защото в ръцете трябва да взема пръчка. Ще замръзна. Ще замръзна. Добре, защото... аха, мога да слабя по няколко пръчки. Добре, значи имам горе от това време, което остава да си направя игуто, иначе като ми свършат пръчките, не знам. Ще трябва да ходим с Шаро за пръчки. Шаро, ще донесеш ли пръчки? Окей. Ма той пише готово игуто, е. Аз съм игул мастър. Много е сатисфайнг, сега на някакви джемчета да добирам, някакви такова. Дрън се чуя. Добре, къде има друго? Ето го. Скил вземте, имаме скил, не? Охо, билдване. Скоро няма да дигнем лева от другия. А то това стана по-голямо, скоро ще ми трябва стълба. Окей. Импресив. Много добър. По-бързо, газ, газ, тичай, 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 къде има сняг? Тук ли има сняг? Тук има сняг? Тук има сняг? Режи този лед. О, как ги улавяме въздуха, мега яко. Това е гуа много приятно на външен вид, бих казал. Харесва ми. Окей, всеки един ред е горе-долу 15 бройки. Тук ще мога още път. Ето, 33% ме е construction. Много satisfying е играта за сега. Харесва ми, със сигурност. Надявам се на вас да ви хареса. Аз мислех, че къщата строя не е иглута, ама за някои хора иглутата са къщи. Така че да не дискриминираме хора. Да не дискриминираме. Не знам дали знаете, но Гренландия е принципно част от Дания. Тяхна като колония. И в Дания имаше доста хора от Гренландия. Аз познавах даже ескимоска, така да го кажа. Това имаме тука. The skill increases your strength, but you can carry more materials with one tray without having to throw them away so they don't slow you down. Това е интересен левел ап. Ще го кача. Вече сме по-корави. Вече сме доста по-корави, силни и мощни. Тук би трябвало да се изчерпа след това рязане. Аре. Нещо няма да изсвърляме по 15. Quick tips. Скоро ще ми стане студено. Ма аз почти завърших игуто. Вижте, отдолу мога да вляза и да го строя. Аз съм виждал, гледал съм клипчета как реално ги правят тези гута и се правят точно по този начин. И е доста интересен процеса. И ако някой ден съм в такава survival ситуация, може да се пробвам да се направя го. Не, че ще успея, но няма значение. Чакай. Да се стопля. Да се стопля отдолу, влизаме бързо да го правим. То като залепва се едно. Окей, трябва да намеря още сняг. Тук съм го изчерпал. Айде бе. Къде е последното място? Тук някъде трябва да бъде изчерпано. Всичкия сняг на света ли изчерпах? Ето го. Къде се намирам горе? Добре, виждам къде се намирам. Давай. По 15 наведнъж, приятели, вземам. Е, това си е. Обаче тук не го виждам като го поставям. Окей. Нямам повече, толкова. Бързо. Още един път. Тичай. Искам да видя следващото нещо, което ще строим. Какво ще е? Дали ще ме дали още нещо да строя или само демото ще е само игуто? Ако ви хареса, ще я купя играта. А, имаме точка. Ако ви хареса, ще я купя играта и ще играем още. 60% по-бърз съм с тичанката вече. Е, това е тичанка. Е, това е тичанка, приятели. Буквално още един път ще трябва да го таковам и ще е готово. Дай ми. Още един път ще трябва да... да срежа.
Къде отиде? Ето тук. Гледай какви... Кеф ма как с едно рязане правя по 15. Влизаме вътре. Стана прекрасно иглото. Най-хубавото на този свят. Бум! Това откъде трябва да го взема? Това е някакво такова парче. Това парче е някакво кръго ли трябва да намеря? Откъде да намеря кръго парче? От тука ли? Сигурно пак от тука някъде. Не. Е, от тука беше. Може би... Те са провъгълни парчета, но може и с кръго да стане. Да пробвам. Дома да стане, значи трябва да търся някакси кръго парче. А, готово е. Ой, отвънка сега. Ходна врата ще направим. Ха, колко готино се получава. Press от Open to Shop. Имаме магазин. Уден барикада. Как се купува, бе? Вътре ли трябва да го сложа? Как да го поставя? Чай сега. Декорация. Добре. И една такова ще сложим. Найс, стана много красиво, обаче замръзвам. Куче, стига балка, бе, човек. Стига балка, бе, куче. Бал, бал, бал. Само той се чува от това куче. Не вижда ли, че строя нашия дом? За мен и него. Да не е приятно да влезем вътре на топло. Не да мръзнем. Не да мръзнем, както се казва. Окей, входната врата. Ще завършим, би трябвало да сме готови. Декорирахме вътре. Всичко е наред. Две. Готов ли съм? Перфект! 5 звезди конструкшн за 9 минути, човек. За 9 минути. Стана много красиво иглото ми. Стана много красиво иглото ми. Дали ще мога да постраваш на нещо? Това беше. Това беше. Е, искам още да играя. Играта е готина. Back to the game. Сигурно ще мога да страваш много неща. Най-различни. За сега почваме с сигур. По-сигурно други работи ще мога да стрим. Визит. А мога да го продам. Значи все пак имаме нещо като флипване. Сигурно мога да продам иглото. Ето го. Шаро! Ева вътре. Аз това дали мога да правя нещо? Не. Мога само да ги таковам за кеф. Да ги вземам и поставям за кеф. Добре, това ще е хора за епизода. Ако ви хареса, устрашете лайк бутона и ще запиша още на тази поредица. Аз бях Дидо. Чао и до нови срещи.